Студио 3 днес очаквайте. Къде ядат люта супа с кокосово мляко, а храненето е издигнато в култ? Вместо с добър ден посрещат с несилия лоще. А изобилието от плодове, зеленчуци, риба и меса може да смая и най-претенциозния вкус. Докоснете се до кулинарната магия на Бангкок наживо от столичен ресторант. Коя е най-новата атракция на Швейцария и как бе разбито прашасалото клише, че това е страна на банките и шоколада? За производството на зелената фея и за реабилитацията на питието с лоша репутация разказва Маги Гигова. Какво компенсираме и какво губим, презадоволявайки децата си? Как възпитават вещите и можем ли да дадем повече любов, отказвайки ненужните прищевки? Темата коментираме с психолога Димитрина Митрева. Как ще се промени обликът на София след допитването до столичани? Ще седне ли Байганьо до Алеко на Витушка и ще има ли ново име паметникът на Съветската армия? Мненията на софиянци и намеренията на общината. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всекиделник. Точно в 3 по канал 3.